Беше впечатляваща ролята на хората, които доброволно, без да имат връзка с семейството на Александър, отидоха в Перник и се включиха в неговото издирване от първите минути, в които стана ясно, че бащата на Александър моли за помощ. Сега с двама от доброволците наживо в града е Антоан Златков. Тони, към вас. Полиция, планински спасители и стотици доброволци повече от седмица търсеха и намериха жив и здрав 12-годишният Александър. До мен е и един от доброволците, координатор на пункта тук в центъра на града, Ирина Тонева. Здравейте! Как научихте вие за новината? Здравейте! Първоначално научихме по общия канал, по който си комуникирахме всички доброволци, които бяхме на терен, които обикаляхме. В началото на никой не му се вярваше, но вече след 2 минути информацията се потвърди. Опишете ни каква беше за вас изминалата седмица. Изминалата седмица беше неспирно търсене, надежда и труд от всички доброволци, хора на терен, всички хора, които се включиха в това. Благодариме наистина. Целият град е благодарен за това чудо, което се случи. Какво ви даваше сила да продължите и да вярвате, че всичко ще бъде наред? Ми даваше ни сила това, че детето, въпреки всички обстоятелства, е живо и здраво. Както и се случи. Чудото се случи в нашия град. Как реагира градът, след като разбра за новината? Хората бяха със сълзи на очите, видяхме. Да, абсолютно. Да, беше една всеобща емоция и много силна енергия. Просто една щастлива развръзка. Всички хора бяха спонтанно наистина щастливи. А вие къде бяхте с нощи? Ами, бяхме в центъра на града. Първоначално се събрахме, после вече отидохме горе на профилакториума, където беше, нали, загубено детето. И след това продължихме в едно заведение в центъра на града. Празнували сте цяла вечер? Абсолютно, да. Абсолютно. Каква беше атмосферата? Изключително приповдигната и щастлива. Наистина всички хора бяха щастливи и въодушевени от това, което се случи. Добре, много ви благодаря. Искрата на доброто запали град Перник. Хората казват, че нито за миг не са губили надежда и са вярвали, че ще намерят Александър, както се случи. Благодаря ти, Тони. Антоан Златков, наживо от Перник.